И здравейте, ето следващия епизод на Sims. The fuck? Тук има хижи. Добре. Като станем по-богати. Или ще си построим, или ще в някаква хижа. Но сега още не сме богати. Така че си продължаваме към пътя. В пътя към славата в града. Още сме в адаптиращ се период към хората и не ги познаваме. Обаче това не означава, че нямаме приятели. Та последно май бяхме в парка. Та беше Янкадото. Добре. Ма не ми харесва. Последно бяхме в парка. Ето ни и нас. Какво ще правим? Досита. Мисля, че това са големи преси, да. Та доста хора има в този парк. Неква... Че? Това е ти, бе. Ти, не? Еми... Нека си поговори. Нема да стане нищо повече. Нищо. Стая. Та беше женена. Имаме доста време, в което ще сме в града, нали? Имаме 3 дена до работа. Да, аз мисля да идем на друго място, понеже да се запознам с още хора, тук не идва никой друг. И ще идем точно в gym. Отиваме. Може би ще организираме и парти, но може би не обещавам нищо. Нека видим. Хопа. Какво има тук? Какво имаме тук? Та пък къде я видя на каквото и да е само спортира. Спортува тая бела год. Уха. Пах ти майко. Добре. Тая не. Имаме и мъже, с които ще се запознаем. Да, първо ще се запознаем с бела год. Ние сме се запознали ли? Кога? Бела год. Това е една женената. Стига. Ще поговорим с някой. Или по-скоро ще тренираме. Workout. Ето ни и нас. На горния етаж, докато тренираше и да за някой празно е. Влезнаха няколко нови хора. Тая зле ли е? Уха. Не е зле. Friendly introduction. Lamina Galpa Watini. Nulets. Yazoo. Bimbus. You know? Fuba Torka. Trent. Axawa. Get to know. Zombo Yelps. Friendly. Ask about day. Взехме каризма скил. Добре. Те са знаци ли си говорят? Ask if single. В момента не си за това. Обрати да ви интереса човече. Сингъл, е? Добре.
Quest! Voby Nurks. Uh, Watso. Watso. Fish. Awavine. Obi. Gushaw. Brilliance. Lorena me interesou Rope este. is Wogra. Energized. Runa. Kush. Swift no Bobna. Chow? Global. Е така. Oh, Е така, защо никой не иска? Defunatway. Yibs. Kabooni. И тук ми шуми, бе. Чупим тиквата. Oglish. Hoo, Tanoa. Нека си продължим workout-а. Wah! То се побърка. Аре, тренирай, бе. С бещи как се лъчим. Трябва да идем. Ipatow, Felinas. Yathruya. Brohare Azim. Fibweni Dopsu. Obi Tay. Suflo Bopis Имаме доста приятели вече. Chima Rimple. Gorg. Това ли е то домба? Оле. Свършихме с workout-а. Workout тук. Да си дигне малко скил, моля, така колко е мръсно. Да си дигнем скила. Тая нещо иска от наш съджето. Това съдже зле ли е? Надолу. И да си иска нещо. Почивка с бе. Трябва да се прибираме след малко. Baloo. Yikla. Yeftime, Abasak. Yefkabumzoi, Falanas Pitfall, Divine. Енергизец бе. Bar, Sanzibe to Wabe. Още 2 дена вече. Мисля, тия дни така да минава. Добре, сега се караме нищо. Не ми дръмне. Yibs. Сега ще се и приберем, само си дигнем скил. Bobson. Oh, smile. Vanoy. 95%, 96%, 97%, 98%, 99% и дигнахме го. Време е да се прибираме. Защото трябва да си изпълним нуждите, не само сами. И там ще си изкъпем, ще се нахраним. И не знам още какво ни трябваше. И ще си изпикаем първо. Ето и отиваме. Да. Кухнята ми харесва как я направих. Хола ми харесва, само една масичка по-натам ще сложим. Това не ми харесва, но ще го правим по-нататък. Банята си е добре. И спалнята по-нататък. Готови сме тук.
Хигиена. Спиди шауър, добре. Бърз душ. Скоростен. Да бъда правилен. Мисля да го забързаме. Готови сме. Трябва да ядем. Още ми е трудно се ориентирам в тази къща. Той сам си го направи. Сам се ориентира какво трябва да прави и по-добре. Няма днеска да организираме партия, ако ще организираме. Вече имаме и cooking skill, дано само не стане пожар. Звъни ми телефона, връщам се след секунда. Ето ме. В момента ядем. И явно и в реалност май ще ям. И явно готвенето е минало добре. Да. Добре е минало. Продължаваме с яденето и яш по-бързо. Вече между другото се е свечеряла. Clean up. Ще гледаме екшън. Докато дойде време за спане. Хората риболват. Отиваме да си лягаме. И в момента спим. Сънуваме най-различни неща. Ето, че вече сме се наспали. И трябва да ядем. Ще си изготвим салата, искам да само пия вода. Не знам дали ми чухте сраното шише. Режеме си домати. И ги меришеме. Сипваме ги в купа. Разбъркваме. Разглеждаме. Много би е смешно. Разбъркваме с лъжица. Сипваме си в малка купа от тази голямата купа. Интересно как. И започваме да ядем. Смеем се на нещо. Ще помислят, че сме луди, ако не видят.
Ето, ядем. Загледахме се в продолеца ли, в стола ли, в храста ли. Или аз не знам. Обаче се загледахме в нещо. Бе, яш по-бързо. Сети се да яде. Умете салатата набързо. Продължава. В момента сме сериозни. Сме здрави, бе. Уж ядем, ама... Колко ядем, не се знае. Uh-huh. Wadee-da. Ага. Ага. Мисля, че изядохме. Време да я почистим. Хочем до туалетна. И аз мисля само да лова риба. Обаче само мисля. Почистихме ли, бе? Добре. Той само отива. Фуш. Да. Той пуска водата преди да иде. Това да е. Оле-ле. Спри. Ще браузнем web. And sedge. Добре, браузнахме web. Отиваме да ловим риба. Пиеме водица. Въобще. Партито ще е в други епизод. След малко ще го свършвам този. Да, имаме водица. Получих фишинг скил. И доста скилове ни стават. Каризма, кукинг, фишинг, фитнес, логик. Нещо нека ове. Хайде, клъвни да клъвни. Ще пина пак водичка. Jow. Джао, ау. Слаб рибар сме. Прейбе. Oh. О, Reg. Oh. Ah. Baromus Shavney. къде ни е инвенторито? Риба няма. Стига. Не искам никога да ейджъпвам.
Е. Ам, Huh. пак нещо не видя рибата. Looks like the fish in this area. Добре, ще правим нещо друго. Ела, не тук. Ела тук. Сега. Телефона. Play game. Свършихме ли? И още един такива. Добре. Exercise. Do push-ups. Къде са? Какво значи сега машина? Huh. Той отида да гледа новините. Добре. И да май вече съм свършвам тия новини. Тази вечер бай ще организира бе парти, не знам. Или няма да организираме, ама това ще е в друг епизод. Та. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате. Да се абонирате, да коментирате, ако не ви е харесал, мога да дизлайкнете, защо не. Мен ми не пречите. Да, казах си какво ти казах. Ето и телевизията, дават някакви репортажи на извънземни. The fuck. И да, много тъпи новини и това беше от мен. Надявам се какво ви е харесал. И чао от мен.